И на финала той пее на една сцена с Том Джонс. Записва албум с една от най-добрите британски денс-рок групи Level 42. Легендарният Питър Гейбриел го кани в дома си, а това лято Ивайло Колев си е тук в България и представя най-новата си песен «Не пипай там». Когато е на 27 и с мечти за музикална кариера, Ивайло Колев се появява за първи път на сцената на телевизионно реалити в България и животът му се преобръща на 180 градуса. Бях пети курс в университета в ЯС, тук наблизо, и нямах никакъв опит. Изведнъж трябваше да бъда на големи сцени в зала 1 на НДК, пред много хора, камери, лайфове, снимки по цял ден, репетиции. Не след дълго е факт и първата му песен, а интерес към таланта му проявяват и продуценти извън България. Аз имам договор с италианска компания и работих с Фабио Балестриери. Фабио Балестриери е известен композитор, аранжор и композитор в Италия. Той ми направи връзка с Фил Гуд, барабаниста на Level 42. И оттам тръгнаха нещата. Аз записах цял албум на английски, който в България изобщо не е разпространяван, тъй като още тогава преценихме, че е безмислен разход на средства, тъй като такъв стил музика изобщо няма да бъде на боли обърнато внимание тук. Основание, тъй като просто беше твърде британски. Джосо Иво! След успехите в Италия и Англия, Ивайло Колев стига и до публиката в Чили. Има огромен плац с безмерен брой хора, аз дори не може да стигна до хоризонта да видя края на тълпата. Подгревах Том Джонс и оттам всъщност се получи и така предложението да участвам в телевизион, на тяхна национална телевизия в формата. Там запознах вече с хора от техния бизнес, свърза с Дани Обетенкур. Харесаха ми две негови песни. Между другото имам още една песен от него, на която вече съм така уредил правата. И тя е бавна и е посветена на моя дядо. Тя ще излезе, може би, края на годината. Срещите със световни звезди стават все повече, а някои от тях са непредвидими и нетрадиционни. Такова и запознанството му с Питър Гейбриел от легендарната рок-група Genesis. Преди повече от 5 години великият музикант спасява живота на Ивайло и баща му на хиляди километри от родината, край бреговете на Сардиния. Аз имах така едно неблагоразумие да изляза с една лодка, надуваема с баща ми в Сардения. Лодката ни почна почти се обърна, напълна с вода, отиваме към скалите, е много опасно. Това, в принцип, е животострашаващо. И се появи един господин с едно ласо, такъв, и като ни метна ласото и ни захванахме за него и ни издърпа. То беше доста комична история, няма да се почне да смееше. И аз не можа да го позная, също да ти кажа. Също се оказа, че това е Питър Гейбриел. Той просто има къща в Средния залив. Ние бяхме на плаж, има обществен плаж, който е леко встрани. Ние с лодката сме паднали там в неговия залив. И той ни измъкна, даже човека ни качи върху един джип на лодката. Вързахме я и той ни закара до където бяхме. Каза да му се обаря и му остави имейл и телефон. И аз между другото си мислих, че той няма да откликне. Няма да така, обаче той отговори, не само отговори, ни покани даже от тях. Занесохме една бутилка червено вино. Това е този тип познанства, които трудно може да поддържаш, ако не работиш този човек, защото той е много висока лед. Въпреки предложенията и запомнящите се срещи по света, Ивайло избира да се върне и да остане в България. Страната ни става любима и на съпругата му, която е от Украйна. И сме от 2 години. Ние сме женени, сме заедно, три нещо. Запознахме се след едно мое участие. Почнахме си говорим, аз усетих, че тя е много, много стабилен човек и има много стабилна основа, което за мен е най-важно. Тук вече имаме семейство и като цяло и моите родители са тук и те са така възраст, че аз трябва да съм близо до тях. Освен това искаме да имаме и деца един ден. Знаеш, че когато нещо случи се, някак непредвидено повтаря ти се.
В България певецът продължава да се развива на професионалната музикална сцена. Успешно реализира свой пътуващ спектакъл в стил модерен поп-джаз, свинг и рок-н-рол. В репертуара му влизат най-обичаните песни на Майкъл Бубле, Стинг, както и няколко авторски. Проектът ми по Майкъл Бубле, той е съвсем друга улица, артистична. Той е един, как, ако мога да се изразя, бутиков проект. Малко по-софистициран, малко по-естенчен и е предимно за, как да кажа, корпоративна сцена. Мисля, че ти казах чао, дори си казвам да не съм полудял, с нощно ли е ще те улесня, ей сега, не репипай там. Не пипай там е музикалната изненада на Ивайло за летния сезон. Нещата са по-рили са в хип-хоп или в поп-фолк. Ние искаме хем да бъдем комерциални, защото не можем да говорим за, нали, да, стил Достоевски, да, нали, да даваме послание и да искаме някой да ни слуша и да ни харесва. Ето именно да иронизираме това опошляване на отношенията, прекаленото меркантилизиране на отношенията, приятелствата, включително и в интимен план. Гол-звезда в новото видео на Ивайло Колев е и любимата му Флорентина. Първо, че е много, много красива и второ, че хлаква модата кореспондира с героя, който трябваше да пресъздам. Днес честитим рождените дни на актьорите Юлиан Вергов и Иван Бърнев. Вие бяхте с Култ, останете с BTV и с новините. И не забравяйте, за да ви показваме нещо, значи то е интересно. Приятен следобед, хубава неделя и до другата събота, когато ще ни гледате отново в 11. Чао!